Телефонно интервю с специалиста по микровълнови технологии доктор Бери Трауър. Част първа. Унищожаване на хора, животни и природа посредством 5G излъчване. От вторник 19 март 2019 протича в Германия търк на честоти за новия мобилен стандарт 5G. Има честоти в 2 ГГц и в 3,6 ГГц лента за разпределение. В сравнение с останалите поколения мобилни технологии, 5G ще излъчва много по-къси микровълни. Данните трябва да се предават поне 100 пъти по-бързо, отколкото в настоящите 4G мрежи. Докато от една страна 5G се рекламира като бъдеща технология с огромен пазарен растеж, то много хора се притесняват за това, какво ще означава тази високочастотна микровълнова технология по отношение на облъчването на хора, животни и природа. Човек, който е изучавал опасностите от микровълните технологии, е британски експерт по микровълни, доктор, инженер Бери Трауър, Биш специалист на Кралския флот за разработване на микровълнови оръжия. Клаги Мауър ТВ може да проведе телефонно интервю с доктор Бери Трауър по въпроси относно 5G и микровълновото излъчване. Тази първа част от интервюто той докладва за воденето на война с помощта на микровълните, които се използват от 1949 година. Много късите микровълни, като 5G, наречени още милиметрови вълни, могат според доктор Шауър да причиняват при хората сериозни увреждания на мозъка и нервите. По времето на военната си служба той е съставил списък с около 60 различни числоти на пулса, които могат да причинят около 200 различни болести при хората. Днес списъкът се увеличил от 60 до около 750 различни частоти на пулса. Те действат с човешкото тяло върху приблизително 1500 доказани биологични структури. Комбинаторните ефекти на вредните частоти дори не са разглеждани тук. Доктор Трауър също обяснява, защо микровълновото излъчване може да причини рак. Той също така показва как са застрашени както животните, така и насекомите. Тези обаче осигуряват 80% от опрашването на нашите растения и по този начин осигуряват нашите хранителни запаси в световен мащаб. Експериментите показват, че мековълните убиват до 90% от видовете насекоми в рамките на няколко поколения. Драматичното отсъствие на насекоми само милата година дава плашещо свидетелство за това. Сега чуйте интервюто с микровълнива специалист доктор Бери Трауър. Част първа. Благодаря и господин Трауър, че отделихте време за това телефонно интервю по темата за микровълновото излъчване. Можете ли първо да се представите на нашата аудитория и да разкажете малко за себе си как станахте експерт по микровълни? Да. Едно от думите, които никога не използвам е експерт. Като експерт в тази област, трябва да сте експерт по медицина, физика, електротехника, математика и химия. Трябва да имате около 4 или 5 докторски степени, за да бъдете експерт. Вижте, и аз съм учен, който самостоятелно изследва и ще отговоря на въпросите, за които се чувствам квалифициран. Но се чувствам некомфортно с думата експерт. Ще направя преглед на биографията си за вас. Завърших през 1959 г. първия си изпит в областта на микровълните, за да се присъединя към Кралския флот и изучавах микровълните, всички аспекти на микровълновата война, използвани в армията. Част от работата ми беше посветена на радара, а друга част бях водолаз на обезвреждането на подводни мини. През военната си кариера работих с микровълни. Практически през цялото време се занимавах с микровълново изследване. Когато приключих, ми попитаха защо да не разпитвам шпиони на судената война, които са използвали микровълнови оръжия, понеже войната между СССР и САЩ продължава. Това беше много малка част от работата ми, но правих това по-малко всеки ден за по-голяма част от 11 години. Първата ми степен на специализация е по ядрена и атомна физика. В дисертацията се писах за микровълнова абсорция. Имам още една специализация за влиянието на околната среда – мисловни процеси, които включват микровълнове ефекти върху мозъка. Имам диплома за преподаване по физиология на човека. Аз съм автор на поверителни доклади за полицията за безжичната комуникационна система Тетра, която имате в Германия. Да, аз също съм автор на строго секретния доклад за полицейските служители по радиосистемата Тетра. Преди това вече в пенсия преподавах напреднала физика, малко математика и човешка физиология. Вече се пенсионирах. И точно сега пътувам по света, за да предупреждавам хората за микровълните и техните рискове за здравето. И да отговарям на въпроси, както сега на вас. Да, благодаря ви. Значи сте работили във военното разузнаване в миналото. Как и с каква цел са били използвани микроволнови оръжия по това време? Не бях наето от военното разузнаване, но предоставях информация от правителствена агенция за МИ5 и МИ6. Всъщност бях наето от друг отдел. Микроволнови оръжия биват използвани още от 1949 година. Микроволновите оръжия бяха и все още биват използвани. Те биват използвани за. Добре, при възрастни има около 4500 биологични структури в тялото и в мозъка, които могат да бъдат повлияни от микровълните. По това време микровълновата война се занимаваше с изследването какви частоти и каква частота на пулса може да промени различните части на мозъка и на тялото. Например, има определена частота, която кара функцията на червата да се срине. Друга, която може да ви накара да се самоубиете друга, която причинява рак в тялото ви. Така че имаше много честоти с много тактове с микровълните. Микровълновата война е камуфлажно оръжие, което може да се използва за промяна на мозъка или част от тялото, без човек да знае, че е облъчен с микровълни, защото не можете да ги видите, не можете да ги помириште, просто се чувствате зле. Затова те се използват за тази цел и могат да се използват както от близо, така и от разстояние. Дори от голямо разстояние. Те се използват и в биологичната война. Да, това е наистина впечатляващо. И сега възниква въпросът, каква е разликата между оръжията, използвани от военните по това време, и тези все още използвани днес от военните, и предстоящето 5G излъчване. И така, просто отпивам от чашката си чай. Каква е разликата? Има само една разлика. В действителност, две от 5G честотите са смъртоносни оръжия. Проблемът е, че не можете да кажете това на индустрията, защото те избират да не ви вярват. Но това е публикувано и е публикувано в повече от една публикация от 40-те и 50-те години. Всъщност, някои от по-ранните експерименти, и аз имам документацията за тях, са правени с така наречените милиметрови вълни или 5G върху хората, причинявайки тежки физиологични увреждания и дори сериозни неврологични увреждания. Една от 5G частотите в горната част на частотния диапазон на 5G в момента се тества и изпробва. Но това опорито бива отричано. Нейният псевдоним е Марморко и тя е използвана за контрол на тълпите. Знам, че когато е била тествана на войници, веднага ги е довела до падане на колени. За да отговоря на въпроса ви каква е разликата, да погледнем назад към Судената война на 40-те, 50-те и 60-те години в сравнение с сега. Единствената разлика е, че микровълновите уражия са станали по-специализирани и точни за да предизвиква смущения и заболяване на хората в определена област от тялото им. И ще ви дам конкретен пример. Когато разпитвах шпионите, и бих искал да добавя, когато разпитвах шпионите, това беше доброволно и с уважение, на почашка чай или кафе, когато разговарях с шпионите, събрах списък с 60 различни чесоти на пулса, които вероятно могат да предизвикат от 120 до 200 различни заболявания. Неврологични и физиологични. Днес настоящия списък се е увеличил от 60 до около 750 различни частоти на пулса. Но не абсолютно число 750, където могат да ви дадат това или това или това или това. Тук става дума за 750 способност, математически, което означава че трябва да умножите ефектите на номер 1, да умножите с него ефектите на номер 2, умножено по ефектите на номер 3 и така до 750. Или една произволна комбинация от тях. Отговорът на вашия въпрос е, днес те са изключително взискателни и разбира се, електрониката е нараснала с времето. Сега всичко се контролира от компютър. Kommunikationssystem zwischen Какво бихте казали? Какво мислите за опасностите или колко опасно е това 5G излъчване? И какви са основните вреди, които бихте очаквали за хората, животните и околната среда? Да, това не е мнение. Мога да ви дам факти, защото те вече са публикувани. Това са по-къси да на вълните, което означава, че ще предизвикат повече смущения. Що се отнася до човешкото същество, човек може да очаква увреждане на очите, ушите и със сигурност на кожата репродуктивните органи ще бъдат засегнати. Така това ще бъде много вредно за повърхността на тяло. Но те, 5G-вълните, не идват сами. Те идват заедно с други чесути, които проникват по-дълбоко в тялото и това вече е било публикувано за животните. Вече беше доказано, че добитъкът буквално е умрял на полето, на което са тествани чесутите. И ние не говорим за няколко животни. Това са били около стотина добитъка, които са загинали на полето, на което са били тествани. Известно е също, че птиците умират близо до предавателя. Също така беше записано и публикувано, че е особено опасно за насекоми. А когато казвам насекоми, казвам, че артроподите или ползящите животни за повечето хора, но насекомите опрашват около 80% от световните хранителни ресурси и експерименти са показали, че до 90% от видовете насекоми или видове членестоноги са унищожени в рамките на няколко поколения. Така че и причината е, че тук се занимаваме с математика. Това е съотношението между площта и обема. Повърхността на летящото насекомо е много по-голяма от нейния обем. И вие нарушавате всичките и сетива, всичките и електрически сетивни органи. Те пречат на способността му да навигира и така става ясно, че трябва да се намери нов начин за опрашване на растенията. Вече има университети, които работят по малки дрони, малки дрони насекоми, които могат да заменят насекомите, които изчезнат и можем само да се надяваме, че те ще успеят. По отношение на други животни, придобитъка може и да стане, но най-голямата катастрофа, която често се пренебрегва, това са две бедствия, за да бъдем конкретни. И първото са вируси и бактерии, защото те по някаква причина, и аз го получих обяснено от професор, но познанията му за бактериите бяха далеч над моите познания и честно казано не можах. Наистина не разбирам какво каза той, което е една от причините, поради които не се считам за експерт. Но той ме убеди с познанията си, и това беше експериментално тествано и се оказа правилно, бактериите процъстяват добре под микровълните. Дали те познават, че са в опасност като вид и могат да се размножават много по-бързо от обикновено, така че да се размножават в все по-големи количества, същото с вирусите. Или по някаква причина те могат да абсорбират енергията и да я използват за по-голямо умножение. Извинете, не знам, но ще забележите по-голямо увеличение на всички вирусни и бактериални заболявания. Ще установите, че вашите реколти ще се провалят, защото дърветата и храстите са склонни към това. Това е експериментално доказано и особено важно за приблизително 1 милион дрони, балони и сателити, които са предназначени за 5G и Wi-Fi. Дърветата са устроени да улавят радиацията на всички нива, както и храстите, които са се научили да събират радиацията дълго преди дори да стъпим на ние на тая планета. Ако започнете да облъчвате дърветата с микровълни, това, което правите, е да ослабите тяхната устойчивост на бактериални и вирусни инфекции и да унищожите фотосинтетичния механизъм, чрез който те произвеждат храна. Добър пример за това е мястото на специален научен интерес в Австралия, известно като планинската верига на Арди. Той е определен като специален природен резерват и трябва да бъде запазен като природен резерват. Промишлеността дойде със своите предаватели, отиде там и раз, два, три постави навсякъде предаватели, защото обичат да ги поставят на планини. А сега, знам, защото съм го видял, има 135 публикации, в които се описва как планинската верига на РДИ в Австралия е мъртва. Дърветата са мъртви, земята е мъртва, всичко, което можеше да се движи, се е преместило и изчезнало. Всичко, което не можеше да се измъкне, е мъртво. И там, в общи линии, е пустиня. И ако не премахнат предавателите, което те няма да направят, тогава нещата просто се влушават и влушават. В крайна сметка и това се публикува Световната здравна организация и Европейската академия по екологична медицина. А там не си идиоти. И аз го видях и за животните, и в една от моите документации го публикувах, като цитирах, че в рамките на три човешки поколения, и това включва всички видове представени във вашата страна, аз съм политически независим и не правя никаква разлика с кого съм, в коя и да е страна, към какъв свят или раса говоря. Това няма значение, и аз казвам на всички, че същото въжи и за вашата страна в Германия. Аз ще гарантирам, и това е факт. Публикувано е и експериментално доказано, че след три поколения, ако не предприемете нещо, само едно на всяко осмо от вашите деца може да се очаква да се роди здраво. Когато става въпрос за животинските видове, въпреки че имат по-кратък живот, то все още е едно от пет. Това е публикувано от научен издател, така че казвам, че бебе, родено днес в Германия, е на около 60-70 години, и вие гледате раждаемостта, или това дете гледа раждаемостта, тогава ще е ситуацията, че само едно на всеки 8 раждания ще бъде живо и здраво. Останалите 7 от 8 те ще бъдат или мъртви, или ще имат генетично заболяване. Това е публикувано. Да, да, да. Тогава бих искал да погледна тези гранични стойности в следващата точка. Видях проучване, че развитието на човешкия рак, което показва, че слабото микровълново излъчване, те са имали в случай от 0,04 Вт на килограм и 0,4 Вт на килограм насърчава растежа на рака повече от излъчването с по-висока интензивност, като например 2 Вт на килограм. Каква е ползата от граничните стоености и кои гранични стоености смятате за полезни? Поздравявам ви с този блестящ въпрос, сър. Това е много важен, брилянтен въпрос и отговорът е Добре известно е и това датира от времето на Судената война, когато руснаците облъчваха Американското посолство с микровълни, нивата на микровълните бяха невероятно ниски към процент от населението в посолството на Съединените щати. И дори да се броят нивата днес, посолството на Съединените щати имаха най-високото ниво на рак към населението в света от това ниско ниво е, мога да ви издам причината, на която това се дължи. Ако имате висока степен на микровълново облъчване, тялото ви веднага разпознава, че сте в опасност. Това датира от времето, когато сме живяли в пещери и е трябвало да оцелеем при много тежки гръмотевични зареждания. Имате протеини в клетките си. За учените, които слушат, те имат протеини, наричани протеин 53. И ядреният порен комплекс, които имат в клетките си, и когато вашите клетки са атакувани от микровълни или електромагнитни вълни, тези протеини влизат в действие. И те инициират механизми, които възстановяват клетките и ги защитават. Е, ако имате ниско ниво, проблемът на ниското ниво е в ефекта, че колкото по-ниско е нивото, толкова по-опасно е то. Ако имате ниско ниво, то идва в тялото като цяло и не е достатъчно силно за да задейства механизма, който го защитава. Може да отнеме 18 месеца, може да отнеме 4 или 5 години, но щетите се причиняват много бавно. И когато съзнаете, че нещо не е наред, тогава вече имате рак. Аналогията, която обичам да използвам тук е още от викторианската епоха. Ако една жена иска да се отърве от много лош съпруг, един от обичайните начини, по който една жена е можела да се отърве от мъжа си, е бил просто да добави арсеник към храната му. Ма. Малко арсеник, който е без вкус и без мирис. Малко арсеник добавя на храната му всеки ден и мъжът бавно се разболява и умира. Това наистина е така. Всъщност, когато съм на конференции и хората питат какви са симптомите, аз казвам, това е отравяне с олово с арсеник, с ниска доза, защото арсенът бавно и постепенно унищожава тялото и мозъка. И това е каквото ще направят микровълните. В отговор на въпроса ви, сър, няма безопасно ниво. Те идват с гранични нива, които могат да бъдат поносими, но това, което казват е по-скоро като пушене или азбест или нещо подобно, олово в бензин, олово в боята. Това, е, което казват е, че вие вероятно няма да усетите въздействие в продължение на 20 или 30 или 40 години но то не е безвредно. Въпреки това, печалбите за индустрията са толкова високи, че те смятат, че се заслужават да бъдат изложени на такъв риск. И за това микровълните се използват за комуникация. Това е публикувано и аз имам материала. Причината, поради която се използват микровълните, и тези указания идват от Американското разнователно управление на САЩ, и аз имам тези документи, че те са предназначени да защитават промишленото производство. С други думи, понеже индустрията има полза, микровълните се налагат на хората и те са умишлено принудени. Интелигентните измерватели, уреди и затока се вграждат във вашия дом, независимо дали ви харесва или не. И те се налагат на хората, за да защитават печалбите на промишлеността. Ако беше легитимен експеримент, никога това нямаше да се случи. И етичната комисия нямаше да го допусне. Като експеримент върху хората. Това е твърде опасно. Това е публикувано. Да, да се върнем или да останем малко при допустимите стойности. Сега опишете този механизъм, че слабото излъчване е по-опасно от посилнето, защото слабата радиация не задейства защитните механизми на тъканта. От друга страна, със сигурност има и други ефекти на интензивността. Така че много високите интензитети са по-нездравословни от средните интензитети. Това зависи от продължителността. Искам да кажа, ако искате да дограничите ползването на мобилния си телефон, ако искате да предотвратите рак, и това е информация от изследването на рак на Световната здравна организация, ако искате да избегнете това, най-големия ви шанс е да не ползвате мобилен телефон, ако сте възрастен, повече от 27 минути на ден. Така че ще трябва да разпределите консумацията на няколко минути, разпределени в рамките на един ден но със сигурност не повече от 23 минути на ден. Мисля, че ако надвишите това, ще имате повече от 40% шанс, че ракът ще се развие. Но вие имате по-голям риск да не го развиете, ако се придържате към 27 минути на ден. За едно дете, този период от време е само няколко минути. Защото децата по различни причини поглъщат 60 до 70% повече от излъчването от възрастните. А излъчването може да причини около 75% повече увреждане вътре в детето. Всъщност няма безопасно минимално облъчване за деца. Никъде по света няма такова публикувано. А за възрастен човек максимума е около 27 минути. Но дори и в инструкциите, които получавате с мобилните си телефони, вие сте предупредени. Има много предупреждения за рак и мобилни телефони. Те наистина не са инструменти за социално взаимодействие. Те наистина са предназначени за аварийна употреба. Те не са предназначени за дълги разговори или други цели. Телефонно интервю със специалиста по микровълни, доктор Бери Трауър, част 2. Микровълновото излъчване може да манипулира времето и хората. Според доклад на немското бизнес списание Вирча в Свохе, от 23 февруари 2019 се очаква интернета скоро да идва от космоса. Международното движение СТОП 5G на Земята и в космоса също твърди, че поне 5 компании възнамеряват да излъчват 5G от пространството. Това става с помощта на спътници с ниски и средноземни орбити, които покриват цялата Земя с силни, свързани и контролирани лъчове. Първата част на телефонното интервю ни разказва британецът Берри Трауър, бивш експерт от Калския флот за микровълновите оръжия, използвани при военни действия, които се използват от 1949 година насам. В днешната втора част той говори за техническите възможности и опасностите на 5G от космоса. Във втората част ще говорим за това, как човекът и природата могат да бъдат манипулирани чрез микровънно улъчение. Например, причинените от различни чесоти настроения, като безнадежност, агресия и суицидни мисли. Планираният 5G интернет от космоса, според доктор Чауър, бавно ще унищожи всички растения и по този начин цялата почва на Земята, защото растенията са тези, които поддържат почвата жива. Дори и днес е възможно математически и теоретично да се предизвикат земетресения с помощта на микровълни. Доктор Трауър заключва също в отговор на въпроса кой е отговорен за предстоящото 5G излъчване и кои други технически альтернативи съществуват. Вижте също и други наши предавания по темата за 5G и ги разпространявайте. Свържете се с нас, ако искате да получите редовни новини за по развитие на 5G и да бъдете информирани за акции във вашия район. Сега, част втора от телефонното интервю с доктор инженер. Бери Трауър. Yeah. Да, възможно ли е да се манипулират хората или да се контролира съзнанието на хората чрез микровълново лъчение като 5G? О, да, във всички случаи. Вие дори не се нуждаете от 5G. Това може да го направите и с друга енергия. Това беше първото предназначение на 5G. Това изследване не е ново. Когато казвам това на конференции, хората ме гледат все едно, че имам две глави. Този експеримент всъщност е проведен още през 64-та година преди Христа от гръцки учен, живеещ в Египет, наречен Птоломей. И той... И след него и Птоломеите са били изключително интелигентни учени. Той загрял различни предмети и след това направил дисково колело и го сложил пред лицата на хората и пробил навсякъде в колелото дубки. След това загрял метални блокове от други роди и слъчението е завъртял колелото пред очите им от другата страна на дървото. Така лъчението и импулсите са преминали в очите и в мозъка. Той е написал публикация за това, която все още се е използва и днес и показва, че излъчените импулси влизат в очите. По това време това се е използвало като парти трик чрез който хората са били замайвани, за да падат и да получат епилептични пристъпи, оставяйки ги да загубят контрол. Но импулсите, използвани при военни действия, дори и по време на Судената война, могат да предизвикат същите симптоми в тялото както марихуана, морфин, глад, безнадежност и т.н., които биха довели и до самоубийство, агресия, и ако се създаде правилната честота на пулса, това може да доведе до сексуална агресия, халюцинации и т.н. Те могат да ви накарат да искате да си лежите неподвижно. Всъщност, в университета в Йел имаше един учен. Казвам го учтиво. Мисля, че е изключен от института, понеже университета не беше съгласен с посоката, която е взел. Името му е Хосе Делгадо. И той пише, че всички настроения или чувства в тялото могат да бъдат предизвикани. Той използваше всички видове електромагнитни вълни, включително микровълните. След това отиде в Виел в Испания и можеше с микровълните си, да той отиде в една арена и можа да накара атакуваш бик просто да спре. И той каза, знаете ли, той показа, че може дори сексуално да възбуди жените. Той можеше да накара мъже да опустошат стаята, в която те бяха. Той каза, че всички настроения и емоции могат да се предизвикат. Това беше тогава през 70-те години. Така че можете да се представите на какво са способните днес. Да, очевидно това има голям потенциал и сега нека да обърнем погледа си към пространството. Близко бъдеще пространството ще бъде използвано с създаване на падащо поле за земната повърхност с помощта на хиляди спътници. Според вас, възможно ли е технически да се обличи цялата планета? Във всички случаи, мога да ви кажа и защо. Навсякъде около Земята има няколко различни слоеве, но ионосферните слоеве са високи около 60 мили. Те са съставени основно от водород и хели и са електропроводими. Така че това, което можете да направите, а САЩ вече го правят, днес са 16, доколкото ми е известно, на планетата вече има 16 станции, използващи проста геометрия и индекс на пречупване. Най-известната е Харп в Аляска. Не е в Аляска, а в Северна Америка. Това е Харп. И това, което могат да направят там, е да излъчват микровълни и импулси микровълни по цялата Земя защото ионосферата ги отразява. Тя отразява микроволните точно както огледалото отразява светлината. Всъщност, те могат да... Така че Съединените щати, ако искат да изпратят микровълно лъч в ионосферата, могат да го отразят върху вашите дървета, върху добитъка ви, върху вашите реколти и да ги унищожат. Няма причина това да не стане. И ако се изпратят няколко, всъщност те говорят за стотици хиляди сателити и това, което може да се направи, е да се обгърне цялата планета в микровълни. Искам да кажа. Ако се замислите за това, вече има сателити в небето, които предават телевизия на цялата страна. Сега, когато се извели всички тези сателити, става въпрос за стотици хиляди, те изпускат две неща. Първото е, че те ще унищожат всяко едно живо растение на планетата. Всяко живо растение и това вече е общо известно. Мисля, че този експеримент всъщност е извършен в Германия и е записан от ученици. Какво направиха те? Те взеха един от тези безжични телефони, където просто взимате телефона и вървите из цялата къща. Тези телефони излъчват също и когато не се говори с тях. Те излъчват през цялото време, ден и нощ. Е, това, което децата направиха, беше в Германия. Донесоха някои растения близо до един от тези телефони, които бяха прикрепени. И те установиха, че растенията не растяха. Беше много слаб сигнал и при контролирането на растежи им установиха, че растенията са унищожени. И това е възпроизвеждано много пъти. Всъщност, те първо ще унищожат всяко растение на планетата или защото ослабват устойчивостта им към бактерии, или защото унищожават растението директно. А вероятно и двете. Те ще унищожат почвата, защото растенията са тези, които помагат да се запази почвата жива. Другото нещо, което ще направят, е да унищожат всички летящи създания на планетата. Защото в момента те могат да летят до места, където няма микровълни и могат да се възстановят. Могат да се размножават там. Но след като насилят планетата, те няма да могат да отидат някъде. Но положението е още по-сериозно. Причината за това е, много хора не знаят, че екологията на нашата планета, а именно, че около 70% от рибното дърво е, когато есените листа падат от дървото, те биват отнесени от повърхностните води и гният на земята и дъждът ги изхвърля в потоците. Така биомасата отива в океаните, в езерата, в реките. Има огромна хранителна верига, хранителна мрежа. Най-големите хранителни вериги на планетата се намират в океаните и започват с бактерии. И именно бактерията, която иде листата, която бива изярена от друга бактерия и след това от по-големи едноклетъчни организми и така се движим нагоре по веригата. Но 70% от рибите са от дървото. Тя наистина идва от това, което дървото е изхвалило. Така унищожаването на дървеста унищожава живата риба и почти всяко живо същество в океаните. Но има и друго ниво. Съжалявам, че отговорите са толкова дълги, но това е много важно. Има бактерии на повърхността на всички океани и морета, наречени коколикопори. И тези коколикопори са от съществено значение за вашето оцеляване по една причина, а именно, те произвеждат един химикал, наречен диметилсофит, който е единственият химикал, за който е установено, че е способен да произвежда облаци или химически участва в образуването на облаци. Те произвеждат диметилсофит. Както ние издишваме въглероден диоксид, те издишват диметилсофит. Те го произвеждат като отпалъчен продукт. Този влиза в атмосферата, смесва се с химикали в атмосферата и се използва и е единственото вещество, използвано за образуване на облаци. Сега коколикопорите са много чувствителни към въглеродния диоксид, който се спуска като киселинен дъжд или идва като кисела вода, когато унищожите дърветата, защото те растат. Те вземат огромно количество въглероден диоксид от атмосферата и го използват с фотосинтезата, за да произвеждат захар, за да растат, понеже това е във всичките им клетки. Ако унищожите дърветата, въглеродният диоксид на повърхността на океаните ще се увеличи и резултата ще е една безоблачна планета. Така че, ако се поставят тези сателити и ако хората, които смятат, че имат повече от две мозъчни клетки, за да разбират взаимоотношенията и те попитат който и да е учен с каквото и да е знание, какво ще се случи, ако можем да им кажем. Но ако това напредне, тогава Земята е поела път към унищожение, защото сателитите нямат прекъсвачи. Те не могат да кажат спонтанно, опа, тук има една малка грешка, ние трябва да се изкачим там горе и да изключим 300 000 спътника. Защото когато те са включени веднъж, те работят. Така че отговорът на вашия въпрос от всички тези причини е, че те ще унищожат планетата и на практика всичко на нея, освен бактериите. Да, позволете ми по-технически въпрос относно спътниците. Казахте, че тази ионосфера, която се намира на около 60 мили височина, е някак си проводяща, така че разбирам, че можете да изпращате вълни от Земята до този слой и лъчението ще се отразява обратно на Земята. Как може да проникне в този слой лъчение от сателит, който е над тази височина? И те могат. Той минава направо и ако е над ионосферата, просто го насочват право надолу. То само отразява, когато удари под ъгъл, като слънчев лъч върху прозореца. Когато слънцето удари директно върху прозореца, то преминава директно чрез него. Когато слънцето грее на прозореца под ъгъл, част от него идва през него, част от него се отразява. Но има още по-опасен аспект. Това е, и много хора казват, че това вече се прави, че когато излъчват микровълни на определена дължина на вълната, директно върху планетата, можете да създадете стоящи вълни на планетата и в рамките на планетата, където вълните стават все по-големи и по-големи. Така че е математически и теоретично възможно да се предизвикат земетресения. Не знам дали това вече се е случвало, но математически със сигурност е възможно да се изграят стоящи вълни, да се предизвика земетресение или да се манипулира времето. Те могат също да променят времето чрез затопляне на атмосферата или просто като сменят една от струите и това, което хората не забелязвате, че земята се движи в цикли. Тя има въглероден цикъл, има скалист цикъл, има морски цикъл и някои от тези цикли са с трайност от десетки милиони години. И когато започва да се променят тези цикли, защото всички са свързани помежду си, те не могат да променят един цикъл без това да влияе на другите. Има дълбоко морски топлини цикли. И когато променят един от тях, тогава започват да се променят и всички останали. И това, което те биха могли да направят, е странно, но има лекар, който написа това наскоро и мисля, че това даже беше вчера, когато някой ми каза един лекар, не знам неговата специалност, но той е казал, че това, което правим, вероятно ще върне еволюцията на планетата с около 2 милиона години назад. Това зависи от вас. Не е нужно. Можете да отрежете тази част от интервюто, но ако някой иска повече. Един господин дойде не много отдавна. Сър Джулиан Роуз, който е бил обявен за рицар от кръцата в тази страна. Той е доста притеснен за това. Той беше цял ден при мен в къщи и ми задаваше конкретни въпроси за околната среда и ги публикува. Аз нямам компютър, но той ги публикува в нещо наречено YouTube. И когато влезете в YouTube, задайте Сър Джулиан Роуз и Барри Трауър. Това е Барри Б, А, два пъти Р и Е. Трауър при Трауър. Това, че ако зададете това в коментарите по-долу, е този лекар, който казва, че ние ще върнем еволюцията с 2 милиарда години назад или 2 милиона години и той е напълно прав, защото в отговор на въпроса ви, какво ще направим? Ние ще върнем еволюцията с поне няколко милиона години и вероятно 1 милиард години назад. Нека се върнем към това, което казахте за микровълните и тези ефекти от стоящите вълни и т.н. Ще можете ли или ще може ли да бъде повлияно на времето, независимо дали ще се предизвикат бури или други подобни ефекти. О, абсолютно. Наистина. Времето вече се е променило. Знам, че е така. Използва се във военните действия и знам, че не са използвали микровълни, но това е подобен процес. По време на войната във Виетнам, американците промениха времето над Виетнам, така че виетнамците не можаха да закарат запасите с там, където те бяха необходими. Повлиянието на времето е голяма специалност и е невероятно лесно за управление. Това е още по-лесно с машина като Харп. С големите мащаби от 140 канала, мисля, че това са 140 или нещо такова, това е невероятно лесно. Хората са писали книги за това, как може да се промени времето. Проблемът е, че след като промените това, не можете да го промените обратно. Това е проблемът. Това е... Мисля, че това е един от най-големите опасности или най-голямата опасност, с която планетата трябва да се справи сега. Имахме това и преди, когато учените се опитваха да спрат оловото в бензина. Всъщност, те са изправили индустрията пред правосъдието. Там петролната индустрия ги съди в съда, но индустрията спечели с много скъпите си адвокати и учените, които се опитаха да спрат оловото в бензина, се провалиха. И сега няма част от тая планета, от Северния полюс до Южния, където не можете да докажете наличието на олово в бензина, който е влядал в атмосферата и оттам обратно към планетата. Можете дори да го намерите сега в снега на Северния полюс и на Южния полюс. Няма нито една част от планетата, която да не е отровена. Ако човек мисли за оловото в бензина, опасността, която е била за мозъка на децата, за асматиците и т.н., брой на смъртните случаи трябва да е бил феноменален. Това беше достатъчно лошо. Това сега в сравнение ще бъде много по-лошо. И още нещо. Ако имате учени, и знам, че германските учени са изключително умни и някои от най-добрите научни публикации са дошли от вашата страна, ако имате учени, които слушат и искат да им покажа най-засегнати мозъчни или клетъчни процеси, просто ми кажете. Thank you for this for... Да, благодарим ви, че посочихте това и ние може би ще се върнем към това по-късно. Нека сега да обърни внимание на възможните превентивни или защитни мерки. В един по-ранен разговор говорихте за факта, че има страни, които искат да защитят населението си от микровълновото лъчение. Кои са тези държави и какви са предпазните мерки, които те предприемат? В момента има 58% от страните в света, които предприемат действия за защита на бременните си жени и техните деца. Сега трябва да бъда много внимателен, защото в момента, в който каже конкретно една страна, че ще го направят, индустрията влиза там с камиони, съдии и адвокати и започва да създава проблеми. Мога да ви кажа какво е публикувано и това означава, че ако сте бремена жена в Китай, например, трябва да носите защитно облекло върху корема си и ако не, можете да бъдете арестувана. Много красива страна, доколкото мога да преценя, но може да бъдете спряна на улицата от полицията, която ще ви помоли да покажете защитното си облекло. Така че те защитават майките. Знам за Израел и някои европейски страни, особено Франция, че микровълните са изключени или ще бъдат изключени от места като детски градини, детски ясли, училища, обществени библиотеки, колежи, университети, места, където учат млади хора или жени в детородна възраст. Знам в Русия, че те физически се разхожат и събарят предаватели. Те дори да си правят труда да питат, те просто обикалят и ги свалят от там, където не ги искат. Няколко страни отхвърлят интелигентните измервателни уреди, но основание е, че те са твърде опасни и че индустрията е подвела хората за техния смъртоносен потенциал и действителната им функция. Опитвам се да мисля за тях, но не съм сигурен. Знам кои са те. Но не мисля, че мога да кажа това по телефона. Така че, трябва да ми вярвате. Знам, че имам няколко страни, които се възпротивяват срещу интелигентни измервателни уреди, които са безжични. Можете да имате интелигентни измервателни уреди без тази функция. Един от начините за решаване на проблема е да има интелигентен измервателен уред, свързан към високочастотни кабели от стъклено влакно и след това няма проблеми. Проблемът е в безжичните интелигентни измервателни уреди, защото работата с безжичната чесота Wi-Fi и тя е добре позната и доказана военна чесота. Но знам, че 58% от планетата предприема стъпки за защита на своите страни и това ви поставя в дилема във вашата германска страна. Защото ако не правите нищо, тогава имате световна ситуация с страните, където се раждат здрави деца и населението им расте, което означава, че те ще търсят повече земя. И тогава имате 42% от планетите, където населението ще бъде болно и намаляващо, а вие ще бъдете уязвими към иммиграцията, масовата миграция. Това го заяви президентът Путин, и аз имам документа, когато някой му каза «Имате ли нещо общо с студената война? Можете ли да се представите някога да покорите Америка?» И той си се засмя и каза «Защо?» Той каза «За 3-4 поколения ти няма да има достатъчно хора за да изградят своите атоми-електроцентрали, да изградят своите ракети, да експлуатират своите ядрени военни кораби». Той каза, че след 3 или 4 поколения всеки ще може да влезе в страната им и той е абсолютно прав. Тогава това ще бъде въпрос не на индустрията, колко пари ще направим с него. Тогава то ще се превърне в политически въпрос, който е точно за това. Искате ли да защитите страната си, ако започнете да търсите. Тук се връщам към моите дни от Судената война. Тогава арестуваните хора, с които се занимавах, бяха известни като шпиони или предатели. Тези, които са давали информацията на шпионите, са били предатели. Хора, които по някаква причина наистина са жертвали своите страни. Ако погледнете в Германия, например, ако писате хората, които взимат решения за хората, които всъщност казват, че ще имаме интелигентни измервателни уреди, ще имаме това, ще имаме онова и след това ще им кажем. Откъде имате информация, която показва, че няма да навреди това на тази страна? И те ще посочат някой друг. И ако отидете да попитате и него, ще му зададете същите въпроси. Те ще продължат да ви изпращат нагоре. И аз бях в една от тези страни. Това беше Малта. Бях в страни, където само едно лице взе решение и се подписа за цялата страна. Един човек в някои страни откривате, че това е свързано с 58% от планетата. Ще откриете, че човекът, който е взел решението за вашата страна, дори няма вашата националност. Те са с различна националност и съветват хората във вашата страна за това, какво е добро за вас. Но сега те стоят там и ако го проследиш това и поставиш добър, разследващ протер, ще си обзаложи, че нямаш повече от трима души в цялата страна, които да вземат основните решения. Не повече от трима души. И те са онези, които продават страната ви по някаква си причина, защото те ще претендират да знаят какво правят. Това е една тема, на която се отнася следващия ми въпрос. Намирането на тези на заден план или на върха, които одобряват такива неща. Е, мога да ви кажа кой е за Европа. Има три или четири различни комисии. Международната комисия за защита от неонизираща радиация, а има и две други, но за тях стоят едни и същи хора, които се предоставят една друга работа от едната организация на другата. Има много организации и аз мисля, че имате работа с около 24 души, които контролират 42% от планетата. Нито един от тях не е бил избран. Нито един. Всички те са самоопределени. Нито един от тях не е избран и аз се опитвам да спомня за другите двама, но не мога да се сетя. Има само три, три общи. Най-важната е Международната комисия за защита от неонизираща радиация и те са самопровозгласени лица. Започна. Аз познавам ръководителят на един от тези отдели. Ръководител на един от тези органи беше ръководителят на Световната здравна организация. Освен това, той беше и консултант на Световната здравна организация Майк Репачоли Майк Репачоли, Майк Репочоли, а сега мисля, че е в Римският университет Той беше председател на едно от тези комисии, но също и платен съветник в индустрията Така че това, което имате, са хора, които са само провъзгласени микровълнови експерти Които определят една линия Това не е закон, а директива към която се присъединяват други страни по някаква причина. Това са 42%, основно Северна и Южна Америка, Канада, Европа, Австралия и Нова Зеландия. Те са подчинени на суверенитета на тези три организации, но ще откриете, че те са самоопределени и назначават свои собствени посланици в страните. И заради приходите, които са феноменални, правителства са твърде нетърпеливи да им повярват. Другият проблем е, че големите медийни барони, които притежават сателитите и телевизионните компании и вестниците, също са членове на тези организации или ги финансират, или работят с тях. Има много малко, ако изобщо има такива независими медийни компании. Преди бяха сотици, които казваха истината. Сега те не лъжат, но държат истината на заден план. Това е разликата. Има ли някакви альтернативи на тази микровълнова система, ако искате да реализирате тази техническа цел за свързани на обекти, които свързват хора и мобилни мрежи? О, абсолютно, абсолютно, абсолютно. Това е блестящ въпрос, сър. Разбира се, вие не трябва да имате микроволни в атмосферата. Можете да ги елиминирате. Всичките. Всъщност, системата ще работи по-добре. И това е глупаво нещо. Може да имате по-добра система без страх от опасност и това е много лесно. Всичко, което трябва да направите, е да прекарате високоскоростен кабел от компютъра към предавателя. Това е всичко. Вземаш микровълните от въздуха. Ако имате само микровълни въздуха за войните и полицията, това би било незначително. Силата, макар и опасна, ще бъде незначително ниска. Рискът ще се струва. Но дори и тогава не се нуждайте от тях, защото бихте могли да използвате радиовълни. Можете да излезете и да използвате различни дълъжни на вълните. Нямате нужда от микровълни. Можете да го използвате вкъщи и да използвате това, което се нарича Li-Fi или Light – светлина. Това ще работи. Единствената причина, поради която използват микровълни е по една много проста причина – и това е, че през 1999 година между 350 и 500 от най-мощните компании в света са избрали тази конкретна дължина на вълната. Без да говоря с хора като мен, които действително са най-смъртоносната дължина на вълната за да причини увреждане на мозъка. Значи имате 500 от най-мощните компании в света, които сега са положили основите и всичко необходимо, за да донесат Wi-Fi навсякъде, включително и в интелигентни измервателни уреди. И това, което те не могат да направят сега, защото призракът е вече извън бутилката, е да кажат, ой, съжалявам, ще нанесем повече вреди и смърт по света, отколкото чумите през 1664 и 1340 година, нещо, като ще причини повече вреда и смърт, отколкото язвите по света. И това, което са направили е, че са вградили клаузи за изключване. Ще откриете, че хората, които подписват, тези, които ги имат в домовете си, в техните училища, в техните колежи, в правителствените си сгради, са тези хора, които подписват, че имат предаватели на своята земя, поемат пълна юридическа отговорност и за страхователите компании са се оттеглили. Оттеглили са се още преди години. Ще откриете, че компаниите, сега 500-те основни Wi-Fi корпорации, са най-мощните индустрии света. Сега са Законно свободни, тъй като отговорността е разпределена по цялото население. Не е нужно. Доброволно го имате, с изключение на интелигентните измервателни уреди. Това е лепкава област, където адвокатите биха искали да се включат. Защото за интелигентните и измервателни уреди казват, ще внесем насила това в къщата ви, поставяме го насилствено пред къщата ви, а може да бъде и на другата страна на стената, до леглото на едно детско криваче. Те казват, ние го поставяме навсякъде. Ще бъдете потопени в тази мрежа, която е много по-опасна, отколкото ви казват, и то със сила. Така че това е друг мирисан казан. Защото мисля, че те могат да бъдат изправени пред правосъдието и ще бъдат изправени пред правосъдието. Не знам точно къде е закон, но единствената причина, поради която имате такива уреди е, че този конгломерат прави това. Мисля, че днес е 17 билиона евро. Всичко може да бъде по-безопасно, но е по-малко печалбата. Те ще загубят печалба, ако създадат инфраструктурата за цялата доставка на стъклени влакна. Те ще загубят печалба. Ако развият LiFi, те ще загубят печалбата, ако преминат към различна дължина на вълната, защото всички оператори ще трябва да направят лека корекция. Така че това е най-печелищата и легална, освен интелигентните измервателни уреди. И подозирам, че хората, които имат интелигентни измервателни уреди, поемат отговорност, когато са на тяхна земя. Така че има отговор. Имате 500-те най-мощни компании, които казват, че ако не ви харесва, това е ваша вина. Толкова е лесно. Да, благодаря ви. Много сме благодарни, че отделихте толкова много време за нас и отговорихте на тези въпроси толкова подробно.